Окръжният съд определи наказанието да бъде изтърпяно при първоначален общ режим. Освен това, на 76-годишния Петко Славов му се отнема и правото да управлява МПС в срок от 5 години. Съда обаче го оневини за това, че е избягал от местопроизшествието и го оправда по обвинението в тази част. От прокуратурата казаха, че са удовлетворени от наказанието, но най-вероятно ще протестира частичното оневиняване за това, че е избягал, след като се запознаят с мотивите на съда. Значи удовлетворени сме от гледна точка на наказанието. Както видяхте, беше съответствие с искането на прокурора и на обвинението. Що се касае до квалификацията, частичното оправдаване на подсъдимия, че това, че е избягал, най-вероятно ще протестираме, но трябва първо да се запознаем с мотивите на съда. Тъй като от защитата поискаха условна присъда, адвоката на Петко Славов заяви, че ще прецени дали да обжалва наказанието. Присъдата ще преценим дали ще обжалваме след консултация с подсъдимия. Фактически наказанието, което съда постанови, е малко по-високо от исканото от нас и, разбира се, ефективно. Защитата поиска условно наказание. Това е което на този етап мога да ви кажа. Присъдата подлежи на обжалване и протест в 15-дневен срок пред Великотърновския апелативен съд.